пъзъл. Ама Амбър е много гладка козина и е дебелица. Да, по-едра е. Да, бе, а ние си я храним даже повече от господина. А кои са? Да не е нещо някои такова страшно, че да ги гледам кои са. А то е род Галя? А, Амбър ко скача да. Чари, ела тук на момиче. Ще се отпусне. Ела тук да ви видя. Ела тук да ви видя. Де какво става?